Около 22 часа пред районното управление дойдоха младо семейство с девешка количка. Разказаха ни, че са работили в близко село, в ферма, но тъй като собственикът на фермата им е казал, че повече няма нужда от тях и ги е освободил. Решихме да съберем пари, да им наемем хотелска стая и го направихме. Закупихме им храна, дадахме им пари за харчене,